Ей, ти! Да, ти! Здравей и добре дошъл обратно в пакта! Днес това място тук не сме били повече от 2 месеца. 2 месеца през които аз върших доста работа. Надявам се това, което след малко ще ви покажа, да ви хареса. И ако наистина е така, може да оставите един лайк. Защото с този един лайк вие ме подкрепяте изключително много. И нека пристъпим към мен с тази част. Та, тук имаме едно килерче с Endermender chest и едно стълбище, компактно малко стълбище, мисля, че е 2 метра блока и общо трябваше да запълня пространството и да сложа едни стълби, но това е тази колона, няма друга цел. Та, сега нека пристъпим към втория етаж, в който вложих доста усилие и надявам се да ви хареса. Та, ето това представлява нашия втори етаж. Тук нарочно реших да запазя стената от камък и да добавя малко стъпала. По този начин тя изглежда напукана, разрушена, защото все пак живеем в стара фентази къща. Та, ето тук имаме лодка. Лодка, която между другото е зеленясала. What? Това не го бях забелязал. Това е бърч. Не, ок. Това е ок лодка. И сега отново ли има зелено? Да, what? Ха, това е нещо ново за мен. Или може би никога не съм обръщал внимание. Та, това е едната стаечка, която между другото има два входа и аз не знам защо. Но изглежда малко по-добре така. Та, тук имаме още една стаечка с чест. И отново нямаме никаква полза от тази стаечка. Та, между другото ще спомена нещо. Ако имате идеи какво да направим в тези стаи, можете да ги оставите в коментарите долу, за да мога да използвам част от вашите идеи и да направим наистина едно хубаво интериорно обзавиждане на ето тази къща. Та тук имаме слайм блокове и тикви. Но казвам, че с нещо трябваше да запълня просто това празно пространство. И да, нека вземам всичките слайм блокове от честовете си и да ги слагам тук. Защо пък не? Да, това е важен ресурс и със сигурност ще го пребера долу. Тук имаме нещо, което по принцип този пистон трябва да е разпънат, но не знам защо не е. Така. Нека поправим тази гречка и опа, така веднага е доста по-добре. Да, по тези стъпалца тук се стига до третия етаж, който играе ролята на нашия chest room, който те първа би трябвало да бъде напълнен. И тук явно имаме цял блок. Да, аз не знам защо съм сложил тези честове, при условие, че имаме цял блок горе, но може да сложим слаб или стълби, ако разбира се външната страна на погреба го позволява. Та, тук имаме бая честове. Това същия проблем тук. И от третия етаж, който между другото не ми харесва точно на мен, мисля, че ще има преработки. Например, това е килимчето тук. Мисъл, ако се вгледате, смисъл, това все едно някой е препикал пола, но това със сигурност ще трябва да бъде махнато и преработено, но преди това ще ви покажа следващия етаж, който е четвърти на брой. И тук имаме enchanting зона с едно малко тунелче, тайн чест и празно пространство, което не знам за какво да използвам отново. Да, така правя аз. Правя стаи, които нямам за какво да използвам. What the... Как стана това? What the... Добре. Добре. Няма проблем, игра. Та, ще я да покажа и последния етаж. Ако имам силката чкирка... Те е форчан. Аха, ето я силката чкирката. Така, мога да хвърля нещо? Мога да хвърля торчуи. И да. Сега, когато чух този малко по-различен звук, се усетих, че съм с различен ресурс пак. По-точно, това е texture pack и звуците от Pure BD Craft. Та, реших да експериментирам с леко променена версия на default ресурс пака и
Честно казвам, съм много доволен на този ресурс пак, защото толкова малки промени, като например няколко пикселчета в ето това дърво, малко по-светли пикселчета, правят огромна разлика. Смисъл, самото дърво в момента изглежда много по-триизмерно, въпреки че то е двуизмерно, но да, схващате идеята, предполагам. Та, тук имаме още една стаичка, която не знам за какво да използвам. Може да направим една врата тук и нещо като летящ мост към скала царища. Не знам, в момента ги мисля дни. Та, нека не се занимаваме после повече с това последно етажче, защото нямам никаква идея и разчитам на вас да ми дадете идеи, по които да работим. Та, сега. Нека всъщност сложим тези слайм блокове в този чест. Надявам се да не забравя, че имам слайм блокове там. Защото те са ценен ресурс. Поне за сега, защото нямаме работеща слайм ферма в сървъра. И да. Мисля, че показах всичко в тази къща. О, не, не, не. Всъщност не съм. Не съм, не съм. Ето тук, в това другото келерче. Нека всъщност влезем на тук, защото има малко повече място. Когато разчистим ето тези сандъци, може да направим стълба към една маза. И от тази маза си мисля да направя един таен проход до някъде. И това някъде е базата на Никича и Фризича, които между другото са ми съседи. Няма да показвам точно къде има място в момента, защото, доколкото знам, не са показали целият си прогрес в техен клип. Та, между другото, им да покажа още едно нещо. Още едно огромно, колосално нещо, което правих през последни... Не последните, ами преди 2 седмици, мисля, че приключих с това нещо, но така и не намерих време тогава да го покажа на клип. И... Да, ще използвам възможността сега в това клиперино да ви покажа едно наистина, наистина интересно нещо, от което съм изключително доволен. Може би сте го виждали в стрим на другите играчи, не знам всъщност кой го е показвал. Надявам се никой. Та, ето тук. Не, спокойно. Не е това, което иска да ви покажа, но ако спомняте преди тук имахме едни квадратни сакси, та реших да поразчупя малко смутстона, който беше тук, като това е малко стъпала, слабове и така нататък. Та, тук имаме едни гигантски камъни яйца, както може би ще предположите, но не, това всъщност са камъни и те са наклонени на различни страни. Та, ето това е място, за което ви говорех. И наистина се надявам да ви хареса, защото вложих адски много време и труд в направата на това нещо. Нека се кача всъщност малко по-нависоко, да си вземем Vantage Point. Ето тук, ако мога да се кача, естествено. Та, ако спомняте, на ето това място тук преди, имахме едно огромно каменно поле. Та, историята на това каменно поле беше следната. Първо, тераформирах целият район, като издълбах ето това място. Около това подземно езерце, което после се беше пресушено. И така, след това нанесох един слой дърт. И накрая заседих жито, направих онази рекичка. Това езерцето там и само ще покажа всичко отблизо. Та. Нека всъщност започнем с шоукейса на това място. Имаме също ето тези заграждения с цветя, които добавят адски много чар в цялото нещо и естествено ще щупя нещо. Това няма да е епизод, ако на пакта, ако не щупя нещо. Та. Изключително съм доволен от тези неща. И тук имаме частична преграда на ето това място за хуит. И тук имаме няколко къщички, няколко семпли къщички. Както виждате, нищо, кой знае какво. Между другото, ако знаете кой прави тези неща в пакта, моля да пишете им в коментарите. Вижте, в момента имам едно ето тук, на тази къща. Едно ето тук. И още едно ето тук.
Не знам кой ги е сложил, но ако го намеря, ще ядем много шамари и тупаници. Така, тук имам всъщност някакво честа с материали, които съм изоставил. А това са много материали, и то ценни материали, като например вълната, която ми отне адски много време да се събера, защото така нямаме шип ферма. Нещо, което трябва да направя. След всеки един епизод, снимам в пакта, трябва да се направя един специален лист, на който да пише неща, които трябва да правя. И естествено да зачеркам после, въпреки че до сега нищо не съм зачеркнал, но така, скоро ще идеята. Имаме ето тази къщурка тук, която между другото се оказа изключително... Ето, вижте за какво ви говоря. Още едно такова нещо. Ще те чупя главата, който и да си. Та, за тези къщички имаме ето това място с подзол, за който между другото ми помогна един човек. Един човек, който вече не е в пакта. Говоря за Хари Афаф 1. А съжаление с него трябваше да се разделим поради конфликт на интереси. Но... Да, това не е край на света. Повечето това между другото може да прочетете в Facebook страница на пакта. Та, отсреща имаме едно място, на което се фармят дървета. И това между другото тук, мисля да го направя на или дъскорезница, или винарна. Та, пропуснах да се доизкажа, това нещо тук ще стане лозе. Лозе и тук ще имаме винарна, може би... някаква по-голяма къщичка. И изобщо това място тук е може би на 50% завършено от това, което исках това място да прилича. И да, тук кулата. Да, не е кула, това е стена. Стената също е доста променена. Задната стена на замъка. Надявам се всичко това да ви хареса, защото да ви харесва, защото имаме още много работа и резултата вероятно ще е феноменален. Надявам се. Ако е, мисията ми е изпълнена успешно. Та. Сега имаме някои възможности. Какво да направим този епизод? Да направим по-точно да започнем самите лозички, за които ще са ми нужни дърво и доста листа. Имаме всъщност достатъчно дърво. Та, нека се пробваме да направим една читава лозичка. Какъв беше това звук, подявали? Тук всъщност би трябвало да имам доста дърво. Ноп, явно нямам. Тук, може би тук... Не... Окей, явно ще трябва да се направи малко, така, явно ще трябва да направим малко оградки. Целта ще са ненужни пръчки и нека всъщност складирам малко ненужни материали в ето този чест, ето тук. Така, ти не ми трябваш, ти и ти. Така, друго какво? Стрели, със сигурност не са ми нужни чак толкова много стрели, тъй като имам инфинити. И... Нека оставим всъщност 3 стрели, ето тук. И сега. Пръчки, да, пръчки. Почакай малко. Също обидялите си, оставих пръчки, а фуни честето там. Не знам. Та. Сега... Нека направим така. Доста голямо количество оградки. И може би фенс гейтове. Да. Ще разнообразим с малко фенс гейтове. Да. Сега. Трябват ми ножици. Тук дали някъде имам желязо? Най-вероятно не е в тази къщичка. Окей, може би в ето тази тук, където имам временен чест рум. И, оп, тук някой е слагал гравъл. Тук някой е слагал гравъл. What? Някой сериозно ме е тролвал тук. А, още вълна. What the fuck? Окей, тук има ли нещо в тази стечка? А-а. Какво под... Тявалите... Смисъл...
Искам непременно да ми кажете в коментарите кой се прави такива бъзици с мен. Защото този човек ще отнесе едно пранкерино със сигурност. Или пак не. Така. Та, проверих абсолютно всички къщички ето тук и в нито една няма желязо. Та, ще трябва да се върнем обратно към нашата къщурка ето там в далечината, за да се вземем още желязо. Та, през това време иска да ви покажа Крагиос клубето, което започваме в предния епизод, епизод номер 6 на Дипакт, което се намира ето тук, тази невероятна завършена сграда. Ще трябва да я обърнем малко внимание на нея в съвсем скоро време. Та, надявам се тук да има малко желязо, защото спомням, че смелтвах някъде тук. И естествено, че нямам. Нямам даже и руда. Рюда. Но пък, намерих малко дърво и малко листа. Всъщност, ще взема малко айрон барове, за да поекспериментирам. Ще ги взема всъщност всичките. За 55 айрон бара, малко честове. Не, всъщност не ми трябва честове и така. Нека отидем до главната къща, за да потърсим малко желязо. Да. Това място тук наистина, самата гора, е изключително празна и семпла. И се надявам да променя малко визията на самата гора, като направя повече такива пътечки с малко повече детайл, например ето тези дъски и доста, доста повече къщички от подобен калибър. Всъщност не. По-малки къщички, но повече на брой и чувам нещо. Какво? О, това е от портала. Окей, в смисъл, о, започнах да треперя. Окей. Странни звуци от портало. Така. Имаме 5 бройки желязо. Дали няма да има още няколко готови бройки желязо? Ай, ме, явно няма. Ще взема всъщност малко из такова спрус оградки, за да разнообразим. И окей, 4 желязо всъщност би трябвало да ми е напълно достатъчно. В интерес на истината. Но искам да намеря малко повече листа. Спомням се, че имах някъде тук, но това е един от проблемите на свръх неорганизирания сторич. Никога не може да се намери нищо, когато ти трябва. Та, сега, ясно е, че ще трябва да ходим някъде да окастрим някакво дръвца. Всички намирам, не, обърках самия текст на песента, вау. Пръчки намирам, всички, come on. Добре, даже няма да се опитвам. Та, нека започнем с експериментите. Ах, твоята кожа зелена, къде си? Къде ревеш, гадино мръсна? 100% е тук някъде. Ха? Хайде, изреви! Хайде, изреви! Къде си твоята кожа? Тук ли си, а? А? Не, не е тук, но явно ще трябва да осветим. Окей. Предавам се. So, едно зомби да има на 2000 или на 2000 блока и то ще се падне точно в точно някаква дупка под някоя сграда. Къде си бе, астматик? Астматик. Оп. Мисля, че знам къде. Мисля, че знам къде. О, да, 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 да. Със сигурност е тук някъде. Със сигурност е точно ето тук. Какво? Окей, това са доста странни шумове. Шумове, от които ме побиват тръпки. Може би... Аха! Намерих ли ти партито аз на тебе?
сигурно имаш и приятел тука някъде. Хм, чудващо няма. Добре. Е, това е проблема на новия ресурс пак, че... По-точно на новия саунд пак е, че нямаш сине, какви са тези звуци и откъде идват. И това може да стане много крипи по някакъв време, та... Хей. Достатъчно. С тия толкова сме се занимавали с тези гадори. Да, тук абсолютно нищо не може да се спавня. Гарантирам. Но пък някъде има прилеп, на който няма да обръщам внимание. И всъщност, ако се стъмва, нека направо да преспим нощта, за да разкараме гадния дъжд. Тук имам легло. И всъщност, ще направим една кратка рекламна пауза, докато не стане вечер. Йо, само погледнете тази гледка тук. Невероятно е. И така, дами и господа, та, вече е ден. И всъщност, оп, мисля, че знам какво е това. В смисъл, когато го погледнах от този ъгъл, вече ми стана ясно какво е това. Защото това е илюминатите ъгълник, нали? В смисъл, вселената тук, окото, да, да, няма какво друго да бъде просто. Но все пак ми е интересно кой ги е направил тези неща, защото не съм гледал клипове на други играчи в пакта скоро време и не знам дали изобщо някой правил такъв пранк. Та, ако вие знаете, моля да ми кажете в коментарите. Та вече е ден и това е денят след срещата на пакта. Срещата на пакта в София, която проведохме и смело мога да кажа, че това е един от най-хубавите дни, беше един от най-хубавите дни в живота ми. Та, просто вие разбихте всякакви мои очаквания. Предполагах, че ще дойдат най-много, може би 600 човека, дори с момчетата и момичетата от пакта се заложихме. И аз казах смело число 600 човека, та вие просто разбихте това число на пух и прах. Близо 5 пъти повече хора дойдоха на събитието. Това е, не знам, просто все още ми е трудно да осмисля какво всъщност беше това. Разписах супер много автографи и съм изключително доволен, че имах тази чест да се срещна с вас, хората, които всъщност правят това реалност. Моето занимание, което започна преди, може би 2 години, да снимам нещо, да си говоря само и вие просто това го направихте в, не знам, сбъдната мечта. Та, бях изключително доволен и между другото, ако някой от вас имат снимки от събитието, можете да ги пратите в Facebook страницата ми, защото ми е интересно как се получи. Та, нещо подобно, ако... Това прилича ли ме на лоза? Защото на мен не. Окей, нека пробваме нещо различно. Така. Сега ще направя една ивица. Всъщност, кои бяха вечно зелените листа? Мисля, че бърч листата бяха вечно зелени, нали? Но малко ние нямаме достъп до бърч дървесина. Окей, ако наистина бърч листата стоят по-добре, ще ги сменя оф-камера, но за сега мисля да направя нещо подобно и разкарай се торче, ако обичаш. Та, ще сложим един тук и нещо подобно. Всъщност, това изглежда изключително право. И според мен трябва да разчупим леко самата форма. Оп, тук има голче призрак, нали? Оп, къде е то? Тук. Къде? Подява ли те това блокче? Аха, ето го. Така се намира най-лесно. Или с логаут, но в случая да, така е най-лесно. Така, сега. Направим малко по-разчупен дизайн, примерно е така. Не, това не ми харесва. Може би нещо подобно и със съвсем лека извивка, което може би свършва ето тук някъде. И не, това със сигурност тук ще трябва да е доста по-дълго, за да придобие форма. Та, някакви такива леки извивки до края.
който ще е там някъде. По този начин би трябвало да заприлича на лози, но някъде всъщност бях видял една друга идея, която мисля да използвам, и тя беше, всъщност не мога да спомня точно какво беше, може би бяха някакви фенсове, така. Това изглежда отвратително. Но... ако обичаш, не пречи. Реперино пеперино. Аме, но дори ме. Та... сега, ако направим нещо подобно... не... не изглежда кой знае колко добре, но имам една идея, за която ще ми трябва още малко листа. Всъщност в интересната ще ми трябва още много-много листа, но за да ви демонстрирам ще ми трябва малко листа. Така. Нека окастрим тук няколко листа. Да, би трябва да са достатъчно. Да. Имам ли Ender Pearl всъщност? Защото не ми се тича чак до там. И окей. Забравих, че Ender Pearl-ите бяха много по-бързи от преди. Да. Тук, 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 тук и тук. Нещо от сорта, и ако сложим малко листа, ето така. Как ви изглежда това? Може би, всъщност, ако сложим карпет, лилав карпет, защото кой да наподобя лилаво грозде? Не, това ще изглежда отвратително според мен. Окей, ще махнем няколко листа. Взимам листа как изглежда така. И о, боже мой. Това изглежда 10 пъти по-добре. От сравнение с това, което имахме преди малко. Наистина, това ми харесва. И ако направим някакво такива редици до края на това поле, може би до този кобълстон. И след самия кобълстон ще има някаква сграда, която предстои да измислим. Та, ако направим нещо подобно, нека също направим същото от тази страна, да видим дали няма да стане пък много дебел това е цялото нещо. Може би нещо подобно. Така. И едно ето тук. Така. О да. О да, определено ми харесва как изглежда цялото нещо. Ще ни трябват още супер много листа. Които също мога да взема от тази горичка или от онзи край там. Доколкото знам, никой няма планове с него и дори имаше така незагон да сеч е стал. Та, нека се качим първо да обедем с тези листа тук. И между другото, се сетих къде наблизо има Бърдж гора, също мисля, че трябва да намаля малко звуците. И тя се намира в ето тази посока там, или в тази посока ли беше? Не знам, но би трябвало да е сравнително наблизко. Нещо от сорта на 500 блока. Та... нека махнем и това дърво. Защото то вероятно ще ни трябва. Така. И си чупихме дясно коляно. Not very nice. Така. Това защо е различно дърво? Аха, имам стак. Вау. Виждате ли, до такава степен съм отвикнал с Майнкрафт, че дори подобни неща не ми вправят впечатление. Та, сега. Вдигам това нещо с може би един блок на места. Примерът така. Как изглежда това? Изглеждам като извяло за смисъл. Не ми хареса много. Затова нека направим още една редичка ето тук, може би. Ето така. Нещо подобно. Разбира се, нека да ни е пълно копие на другата страна. Как ви изглежда това? До мен като цяло ми харесва. Нека всъщност наложим и още една редичка ето тук.
Така че трябва да се приберете тук някъде. Определено започва да става доста по-добре цялото нещо. Не става да го... да предупива така. И да ви изглед 12 не ще бъде всичко от този епизод. Та, ако ви бе харесал, знаете какво направите. И с вас ще видим следващия епизод. Бабай!